правилно с Гергана Тодорова. Правила за употреба на кратък член при имената от мъжки род. Кратък член А или Я употребяваме в следните случаи. Когато членуваната дума не е подлог в изречението, проверяваме с той или него, ако думата, за която се съмняваме, може да се замести с него, го, а в някои случаи с тогава, там, значи не е подлог и трябва да се членува с кратък член. Директора днес го няма. Него днес го няма. Важна бележка е, че не винаги първата дума в изречението е подлог, както е в нашия случай. След предлог винаги се пише кратък член. Предлози са за, на, в, под, с, пред, върху, из и така нататък. Из нашия край. Из него. На пода. На него. В шкафа. В него. Кратък член пишем, когато членуваната дума пояснява дума, която не е подлог. Заместваме цялото словосъчетание с той или него, го, му, тогава, там. Ако заместваната дума не е той, пишем кратък член. Приемането на поредния данък беше посрещано с масово недоволство. Приемането му беше посрещнато с масово недоволство. Последния път ти казах да използваш по-четлив шрифт. Тогава ти казах да използваш по-четлив шрифт. Прякори и прозвища от мъжки род единствено число пишем само с кратък член, независимо от службата си в изречението. Апостола беше предаден и заловен край Крина. Владимир Димитров Майстора е един от най-бележитите български художници. С кратък член, независимо от службата си в изречението, се пишат собствени имена на географски обекти от мъжки род, единствено число, чиято основна форма е членувана. Например, Юндула, Леденика, Хисария, Кайлъка. Леденика е най-голямата българска пещера. Хисария си остава един от най-предпочитаните курорти. Но, ако географското название, културният или историческият обект не е с членувана основна форма, например Дунав, Искър, Лувър и други, се използва пълен или кратък член, в зависимост от синтактичната позиция. В Париж видяхме Лувъра. Искърът течеше бавно и лениво. Същото правило е валидно за съставните собствени имена от мъжки род, единствено число, чиято основна форма не е членувана. Министерски съвет, Европейски съюз, Пловдивски университет и други. В Пловдивски университет са приети много студенти. Денят на народните будители беше отбелязан с тържествено събрание в БАН и Софийски университет. А ето и една задачка. Как ще членуваме думите в следното изречение? Учителя или учителят извика ученика или ученикът и го накара да прочете урока или урокът от учебника или учебникът пред целия или пред целият клас. Това са използваните ресурси. Благодаря ви.